Здравейте! Това е играта Gun с робот, който е нова поредица. Може да направя ревю. Здравейте, аз съм тук, аз съм Любове. Да, тъй ще да кажа. Както виждате, ние сме стражари. Не, Апаш. Играм на стражари Апаш. Аре, не, искам аз да го бия. Аз искам. Добре, съм го бил. Добре, сбъм. Той пръвнеш да му. Падам. Така са ми си правите роботчета и така. Пускай в началото и стои роботче. Пускай стои роботче. Малкото. Ето вижда, че е това. Гледай. Ето ръжата. Тя си. Опа. Ето и нещо сега. Супер сила. Окей, трябва. Да. Да, ти нямаш ли нещо да кажеш? Аз ли? Да. Аз с няма говоря, но още гледам тук. Да. Абонирайте се за моя и за неговия канал. Да, бати ми, чема. Те си. Тук съм, тук за малко. Окей, здравейте отново, както виждате загубата. Както виждате частите. Да. Да почнем с нова игра. Той няма се обажда много. Нали? Как да му кажа? Какво? Че няма да се обаждаш много, май, нали? Да. Да, той като му слушаш клипа се обажда. Не че много съм кажа новата игра. Ще имаме таки чета. Знаете. Но ладно. Зарихме. Знаете. Бабулечко. Как слушаш? Бабулечки. Чаша бабулечка. Иначе почваме. Ние сме стражари. Не паш. Сигурно забравяйте стражари, а паш стражари, паш. Окей, почваме. Това е. Бомба. Това нещо случайно. Я бомба. Слушайте как се залага. Че докато аз не знам. Окей. Пускам да влезем. Сега тук стъпваме. И да ще скачи. Опа. Ето това се казва. Естествено. И сега да продължим. Към номера. Ще му се скача. Естествено, по робот. Тук. Окей. Още едно рано. Сляво и дясно, който се стрелят, следи с коя ръка искате да стрелите. Да. Да не ми хареса поредицата. Оцени го. Аз въпреки, че не стегнеш. Да. Това трябва да заложа да показвам. Показвам къде трябва да заложа.
Съм заложил. След това да заложим бомбата. Се трябва да... Прежу лечо. Робот. Прежу. Умрях. Умрях. Излезе пак трябва да здравейте, върнахме се. Забравяме, но мисията е успешна, както виждате долу. И аз заложих бомбата за моя трета игра. Спечелих. Любое. Спечелих и в една игра сам. Браво. Сега най-накрая виждам какво ще ми даде. Добре, къде нещо такова ли ми хубаво млече? No. Какво ли ще ми даде? Ще ми дигна ли ми бъта нещо малко. Това е 50 меча, но така. Окей. Това е хубаво. И отключихме това нещо. Да, това беше от... Не. Да, това беше от мене. Значи беше късклипа. Но не знам, що е полева. Това е Robot Guns. И довиждане. Аз бях факла 22. Може да си име. Може да го видите в описанието. И това беше от мен. Нещо е. И Любо е. Кажи нещо за край. Good morning. Да. Чао. Good morning. Чао. И... Good morning, това вече